Идва при мене, задъхан и потен, работник и казва: пишете за Ботев. За Ботев ли? 7. Елате в среда към 7. Но ето, че среда отдавна премина. Навъз една спъшка ми късам листата. Над покрива горе моторите спорят с влажната пролет, света и мъглата. И нищо не идва, безпътната мисъл в главата се мъти, в гърдите тревога. Представам да пиша, захвърлям листата, дълбоко въздишам и казвам: не мога. Събличам се, лягам в леглото, заспивам. Но ето пристига навъсен работник и пита: написа ли песен за Ботев? За Ботев ли и чакай? Огрява звездите, сето и на Балкана излиза луната. Вълкът се промъква и дебне в скалите, и светят очите му в мрака. Работникът бърчи челото и пита: това ли е Ботев? Пиши за жътварите там, за теглото, за черните кърви, що пие земята, за робската песен и мъката в нея, която люлее ни вята. Какво ще го търсиш в усоите, дето и хищник днеска не броди? Не виждаш ли, Ботев в очите ни свети? Та Ботев е тук, при народа. Ти падаш и Ботев ти казва: вдигни го и дай в ръката му знаме. Подавам ръката си, ти се надигаш и крачиме рамо до рамо. Това е то Ботев, а ти го усукваш, та тук за усукване нема. Повзри се в живота, и ето ти Ботев, и ето ти цяла поема. Браво!